Изборът на продукти в персонална кутия е възможен само след като имате активен абонамент във вашият личен акаунт. Ако нямате активен абонамент, може да го започнете в секцията персонална кутия. Когато вече имате активен абонамент, може да изберете продуктите във вашата персонална кутия в няколко лесни стъпки. Влизате на сайта на Peek & Dazzle с вашият имейл и парола или Facebook. На началната страница се визуализира линк към абонамента и към следващата кутия, в която трябва да изберете продукти. Вашият абонамент може да достъпите от личния си профил горе вдясно. Пред вас ще се визуализира страница с всички кутии от вашият абонамент. За да изберете продуктите, натискате бутона Избери продукти за съответната кутия и месец. Следващата стъпка е да разгледате нашето голямо портфолио с разнообразни продукти и да изберете най-подходящите за вас и според вашите нужди. А най-отдолу на страница под продуктите се визуализира и вашата кутия, където е показано доколко е запълнена тя. По този начин може да следите и да добавяте продукти спрямо лимитът на кутията и вашите желания, а отляво има и панел, в който може да избирате продуктите спрямо марка или категория. След като достигнете лимита на вашата кутия, може да закупите допълнителни продукти за още по-голяма кутия. Допълнителните продукти се записват в отделна поръчка и се доставят заедно с кутията ви в една обща пратка. Ако има избрани допълнителни продукти, е необходимо първо да отстраните тях и след това можете да промените съдържанието във вашата кутия. Това може да стане преди изпращане на кутията за пакетиране. След като сте готови с вашият избор на продукти, натиснете бутона Потвърди продуктите, пакетирай. Това ще потвърди вашата поръчка и ще я изпрати към нашия склад за пакетиране.